Здравейте, приятели! Сега ще погледнем какви намерения и мисли има нашия партньор. Загадайте си човек, а тези, които нямат, това ще бъде бъдещия им партньор. Помислете си сега хубаво за вашия партньор, името, и тъй като разклада е общ, може да не се резонира изобщо с вас, а може да се резонира до някъде или на 100%. При всеки индивидуално. Имайте на предвид, че всяка карта е портал и послание от висшите сили и това всяка карта резонира с всеки по различен начин и той извлича различна информация. И това, което правя аз, е езотерична хомеопатия, т.е. каквото излезне като нещо лошо, аз го неутрализирам. Така че лошите карти са най-добрите лекарства и по този начин успяваме да препрограмираме събитията и да избегнем, примерно, да ни се случат лоши неща. Така че ако по принципа на това, че сте избрали този клип, за да го гледате, означава, че по алгоритъма на Вселената тук ще има някаква информация за вас, която може да е думичка, може да е символ, може да е нещо, което ще включи вашето съзнание към правилна настройка. Сега започваме. Какви са мислите на човека? Този човек е много влюбен и ви обича. И търси ключове, за да бъде с вас, т.е. готов е на всичко. Съдбата му е дала всички ключове, за да бъде с вас. Обаче има един проблем, че има страхове и не вижда реално самата ситуация. Какви са му страховете? Има страх от обвързване или е преживял някакви стари връзки, в които се е травмирал, го е страх да не му се повторят нещата, но като цяло гледа на вас като на бъдещата си половинка, човек, с който иска да свие своето гнездо, да има деца, да има семейство, човек, жената, на която подарява своето сърце, и за него се търсят всички и търси всички ключови, ще направи всичко възможно, за да сте заедно. Същевременно виждам, че го е страх да не ви изгуби. Този човек се страхува от конкуренти. Какви чувства изпитва? В момента този страх, който видяхме, се лекува. Както казах, имало е стари връзки, които са приключвали зле, имало е партньори, които са отнасяли зле към него, критикували са го, обиждали са го, той е придобил комплекси, най-вероятно е преживял някакво предателство или изневяра, или е приключил много лошо с тези отношения, или са го използвали, преживял е някаква стара травма и към вас е подходил малко по-несигурно и е принесъл голяма част от старите отношения в новата връзка. И доколкото виждам, че сте се скарали и той сега е притеснен, че пак нещо се е случило. Този човек в принцип е емоционален, доста е променлив и има вътрешни страхове, които му пречат. Сега в момента висшите сили, с които работя, примахват блокажите, освобождават го и всичко, което пречи да сте заедно, се примахва. Тоест, той вижда вас като жената с голям мъжа, бъдещата си жена, сериозно е настроен и ако сте се скарали, ще се сдобрите. Ако сте от дълго време заедно и се съмнявате в него, т.е. вие сте жената, с която той иска да бъде и не би ви сменил с нищо. Тук може да има и негативно магично въздействие, тъй като
тези наранявания тук могат да говорят, че вие сте се сблъскали с съперница или имал съперник. Имало е тук някакъв катаклизъм. При всеки е било различно. Може да има ревности от едната и от другата страна и обмяна на... Нали, по луната той говори неща, които не мисли, когато е емоционален. И какви действия ще предприеме, падна се най-хубавата карта, каквото гледачката, т.е. аз каже, това ще се случи. Ще разбива всички препятствия между вас, какви препятствия има. Магични въздействия, както казах, има. Сега ще накажем магиосника. Тук. Примахват се всички препятствия да бъдете щастливи. Доколкото виждам, вашата двойка е била ударена магично в финансите и когато са пострадали вашите финанси, оттам са започнали да страдат отношенията, тъй като мъжът е такъв, че доколкото виждам, обича стабилността, обича всичко да е наред, иска вие да сте кралица, да имате всичко и финансите са препятствията, които му пречат да бъде по-сериозен към вас. Или се получава така, че се карате. Вкъщи има скандали, примерно за пари. Или той е нервен и му върви в работата. Тук има магично въздействие, което сега се примахна. Пътя се отвори. Човека е такъв, че в момента си мисли, че не ви се харесва достатъчно и че има други мъже, които ви интересуват. Иска да бъде вашата звезда, така че ще се старае всячески. Висшите сили започват да лекуват травмите и пораженията, които са ви причинили, така че вашите отношения сега ще започнат да влизат в релси и последствията от магичните въздействия ще бъдат отстранени и излекувани, а магиосникът ще бъде наказан. Всички сили се обединяват и вашите родове, за да сте заедно, така че всичко е наред. Не се притеснявайте, дори да сте се разделили, ще се съберете. Ако имате съперница, вие сте жената, за която ще се ожени. Ако този блокаж тук е препятствието, е някаква съперница или се намирате в любовен триъгълник или вашия мъж някоя жена ви го е отнел, той ще се върне при вас, тъй като по право вие сте булката. И жената, стопанката на неговия дом сте вие, и булката, и стопанката, и семейството. Какво ще стане между вас? Да, тук доколкото виждам, повечето хора, които гледат, са разделени, тъй като мъжа по някаква причина си е тръгнал или жената си е тръгнала, а други са са толкова заслепени в това, което нямат, потънали са в битовизма, че не виждат красотата на своите отношения и затова са се отдалечили, примерно емоционално, но това ще се поправи, тъй като е от външно влияние. И вече приятна изненада чука на вратата. Тези, които са се скарали със своя любим, той ще се завърне, ще донесе подарък и ще се съберете. Отворил е вече сърцето си, нещата ще се оправят и страховете се лекуват. Първоначално ще бъдат малко по-плахи постъпките, тъй като самият човек, доколкото виждаме, е виновен. Чувства се виновен мъжа и си мисли сега как да се завърна без много да се налага да правя компромиси със себе си или много да търпя. Някои от тези мъже, ако сте се скарали и са притихнали, са изчезнали, то е защото ги е страх. И чакат да ви мине и тогава да кацнат. Съответно, магиосника си получава своето. Ето така. Магиосника, който е вредил, си получава своето, защото това тук е магично поръчково въздействие, 100% обратка. А вие получавате защита. И това е официалното кръщение на вашата двойка при висшите сили, поставянето на защита.
магиосника си получава обратката, а при вас се възстановява семейното щастие. Ще намерите отново общ език помежду си, ще се сдобрите и ви се поставя защита. Ангелска защита и божествена защита. Как ще накажат магиосника? Магиосника ще се залута в лабиринт, от който няма да излезе и ще плаща много дълго. Всичко, което ви е желал, всичко, което ви е съборил, се връща обратно при него с пълна разруха. Абсолютна разруха. Така че не му завиждам, но се кепя. Обичам такива неща да гледам, когато някой си го получава. И абсолютно всички магични въздействия бяха унищожени тук сега на момента. Сега ще погледнем следващия разклад, да видим, това беше на емоционално и физическо ниво, искам и психическо, нали, Тарото показва определени неща, а сега ще погледнем сексуално как е настроен към вас, какви мисли го вълнуват, какви желания го вълнуват също. Картите са на Декамерон, любими мои карти, тъй като са магични, програмират нещата, които покажат да се случат. Възраждат страстта, лекуват фригидна. То не е фригидност, тъй като тази дума е доста обидна, но женска студенина. И мъжки сексуални проблеми също лекуват. Няма да видим сега какво мисли. Доколкото виждам, повечето хора, които гледат този разклад, са се скарали, не се виждат често или са разделени, тъй като мъжа в момента така е зажаднял за жената, че направо ще я изяде където я намери. В същото време, да, вие сте се скарали, той сега не знае как да постъпи. Обменили сте доста обидни думи, казал е нещо, което е било фатално и сега го е страх как ще се появи, тъй като вие самата сте много наранена, накърнена и в същото време си мисли, ако не ми прости, ще я изнасиля. Това е мъж, който по принцип е скандален, обича грубия секс, възбужда го просто да има страсти. И затова може да обича така, че да се скарвате и после да се издобрявате. И дори когато го обиждате, но се карате, най-вероятно се възбужда. Да. Той провокира скандали нарочно, това му харесва и същевременно е доста емоционален и ревнив. Скандалът е станал заради ревност. Вие нещо сте казали, той е изревнувал. Какво чувства? Вие сте жената, с която иска да бъде занапред, сериозно е настроен, иска да харчи пари, иска да изкарва пари, иска да бъде вашия герой. Настроен е домашно. И обича да ви търси за помощ, да го обгрижвате. Тук показва, че има такава ситуация, в която той ви приличава на майка си и оттам трябва да се направи така, че да се разграничите, да спрете да го дундуркате, да го обгрижвате и да започнете да го оставите да бъде мъж, тъй като жената има много роли и майката не е една от ролите, които трябва да взема, тъй като тогава мъжа прихвърля своите проблеми с майка си или прихвърля върху жената и започва да прави същите номера, които е правил на майка си на жената и това не е личното отношение към вас, например. Така че тия номера, където ги прави, той ги прави, защото вижда във вас образа на майка си. И следователно, когато започне да се държи детски и за да ви привлече вниманието ви, ядосва, говори глупости, някои публикуват глупости във Фейсбука, трети провоцират ревност. Просто
за този мъж не е важно какво мислите, важно е да го мислите през цялото време, така привлича внимание. И когато започне да се държи по този начин, да ви говори грубо, да ви строска, да се инати, му казвате, виж какво, аз не съм майка ти, като посочвате себе си и посочвате там някъде, ето там е майка ти. И тия номера отиваш и ги въртиш на майка ти, не на мен. Какво смята да прави? Да, вие сте скарани, тъй като той възнамерява това, че сте се скарали и няма секс, да се възстанови секс. Като цяло ви цени много високо, сексът с вас е много хубав, имате много добра сексуална съвместимост и след като вече сте имали сексуален контакт, сте останали без конкуренция и той всячески ще се стреми да възобнови сексуалния контакт и да има пак секс, така че който се е скарал, да не се притеснява, ще се издобри. Какво ще стане? Този човек с вас се чувства император, така че няма как. Вие го карате да се чувства по-добре, много значим, давате му сила, градивна сте, но също говори, че той е доста голям егоист, уме да обича себе си и следователно вие трябва да помислите малко, да изградите малко такъв здравословен егоизъм. Тоест жената не бива да позволява мъжа да обсебва изцяло, тъй като как се случва на енергийно ниво, тъй като жената е енергия за мъжа, която той ползва, за да произвежда за себе си енергийни материални блага, се старае всячески да превземе жената, така че да получава по най-тънкия начин нейната енергия. И за да не се източва енергията на жената, тя трябва да прави така, че той да я отвръща с грижа, внимание и материални блага. Тоест не бива да жалите мъжа, тъй като женското искам разширява мъжкото мога. И по време на сексуален контакт, затова мъжа толкова се стреми по най-бързия начин да спи с жената, ние сме устроени така, жената е като пещера, мъжа влиза в пещерата и оставя своя отпечатък, т.е. фантомният двойник на мъжа влиза в енергийното пространство на жената, в ментала и мъжа започва да я превзема и да я обсебва. Позволите ли този мъж да ви обсеби, той добива пълна власт и вашия свят изчезва, вие започвате да мислите само за него и спирате да живеете живота си. Тогава мъжът започва да се държи не както трябва, спира да ви цени и ви приема за даденост и почва да ходи по други жени. Затова жената трябва да бъде цялостна, да си има собствено лично пространство, собствени хобита, да развива предимно себе си и мъжа да бъде просто удоволствие, като нещо допълнително, нещо хубаво в живота й, а не центъра на Вселената. Тъй като когато жената е цялостна и се обича, тогава и другите обичат и мъжа не може да я превземе. Какво прави нашия човек? Смята, че прекалено много говорите и иска да млъкнете, за да се изкаже. И в същото време, както потвърдих, скарани сте, ще имате секс, в който ще се сдобрите от този издобряващия секс и като цяло той човек вече е покорение в краката ви и ще има положително развитие във вашите отношения, тъй като той може да не го показва, но е извлякал малко полза от скандалите с вас и разделата с вас, тъй като за него вие сте най-ценното нещо в живота му. Този човек е голям материалист и е поставил вас наравно с парите. И иска да спрете да се карате, тъй като тук може да има изневяра, може да има скандал, може да има ревност. Имало е нещо, което той иска да закрие, да спрете да го съдите, да се обвинявате. Иска да започне нещата от начало, те ще започнат
и ви предстои разбирателство и хармония. Много се радвам. Благодаря на висшите сили за информацията и сега всичко това ще го сбъднем. Всички скандални ситуации се изцеляват, всички негатив се унищожава, всички неразбирателства се изясняват, възражда се отново страстта, извършва се изцеление и корекция върху мен, моя партньор и партньорите и приятелите, които ме слушат и техните партньори. И настъпва любов, страст, хармония, разбирателство и много прекрасни моменти и какво да ви кажа, да ви пожелая: любов и рози и много любовни пози. Чао, чао! Така да бъде във веки веков. Чао, чао!